How are your Bulgarian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Мъж си поръчва пица по телефона. Какво ще поръча той? Благодаря ви за обаждането. Пица Стейшън е. Здравейте! Може ли да поръчам пица с чесън и домати? Пица с чесън и домати. Окей. Какъв размер? Голям размер, моля. И моля да я нарежете на 8 парчета. Разбира се. Ще искате ли нещо друго? Да. Ще взема 4 гризини и 2 кутийки кола. Добре. Ще ги доставим за около 40 минути. Какво ще поръча той? Мъж си поръчва пица по телефона. Какво ще поръча той? Благодаря ви за обаждането. Пица Стейшън е. Здравейте! Може ли да поръчам пица с чесън и домати? Пица с чесън и домати. Окей. Какъв размер? Голям размер, моля. И моля да я нарежете на 8 парчета. Разбира се. Ще искате ли нещо друго? Да. Ще взема 4 гризини и 2 кутийки кола. Добре. Ще ги доставим за около 40 минути. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.